В училищното знаме приливат червеното и златното начало на една половин вековна история. Аз съм част от нея. Днес училището има празник. Става на 50 години. Половин век любимото училище посреща и изпраща своите възпитаници. Изпраща едни, посреща други, с усмивки, цветя, пожелания и малко тъга. Аз нося знамето на своето училище и го предавам нататък в ръцете на идните поколения. Съхранявам паметта, така както са го правили и преди мен тогавашните ученици в същия училищен двор, далеч назад във времето. Прощавам се с училищното знаме и спомените за изминалите години нахлуват мен. И отброявам миговете до новото начало, до заветното 12. Празникът свърши, дворът опустя, изчезнаха усмивките и цветята. Училището притихва със спомена за изминалите 50 години и започва да разказва своята история. 1962 година. Към пето средно училище се откриват 3 паралелки с засилено изучаване на руски език. 1963 година. Те прерастват в самостоятелно училище, което вече има свой дом – сградата на улица Сава Силов, 69. Педагогическият колектив избира за патрон името на големия руски писател Максим Горки. За началото най-добре може да ни разкаже първият директор госпожа Елена Лилова. Бях назначена директор през 1963 година и до 1976 година. Ние набирахме ученици от 3 окръга – Старозагорски, Сливински и Ямболски. От началото бяха 3 паралелки, а след това се откриха още 5. Значи започна училището с 8 паралелки. Основният език, който трябваше да се изучава, беше руски език. И той трябваше да се изучава като втори матерен език. И затова бяха отделени по 5 часа седмично във всяка паралелка се изучаваше. Плюс това езика се преподаваше от съветски граждани, които бяха дошли в България с необходимата специалност. Първите съветски граждани, това е Светлана Димитрова, Олга Кънчева, Галина Иванова. Колективът е разнороден. Руските граждани Светлана Димитрова, Олга Кънчева, Галина Иванова, учителите гърци Попакис и Калаизидо. И също Мария Тутова, Атанас Карагьозов, Кристина Капсамунова. Руската гимназия бързо се утвърждава като водещо училище в града. Всички учители се стремяхме да държим първо място в града и действително ние го получавахме. Защото още първият випуск всички ученици продължиха образованието си. Абсолютно всички. Още от самото начало, заедно с руски език, изучавахме 3 езика с разширено обучение. Немски, френски и английски с по 5 часа седмично, което даде много високи резултати. Ние винаги искахме да се представим отлично, затова имахме една великолепна униформа, с която правиха впечатление. Даже една инспекторка от Министерството, когато дойде в Стара Загора и видя учениците
всичките класове ги обиколи, за да види как са облечени. Каза, че ние сме приличали на един западноевропейски колеж. През 1966 година от общо 30 ученика завършват с отличие. За цялостната си дейност Елена Лилова е наградена с орден Кирил и Методий първа степен. В 1973 година Руската гимназия се премества в нов дом в квартал Лозенец, който дели заедно с Френската езикова гимназия. Новата сграда е построена специално за модерно езиково училище. Има езикови кабинети, съвременна учебна техника, физкултурен салон и спортни площадки, фотолаборатория, кабинети по отделните предмети. От 1976 година училището е поверено на нов директор – Христина Станева. В спомените си тя определя годините, прекарани в новата сграда, като златното време. Руската гимназия за нея е различното училище. Нашето училище наистина беше по-различно от другите учебни заведения. Първо, в него се изучаваха чужди езици – руски, английски, немски, френски. И това го правеше, разбира се, различно. Но другите предмети също бяха на висота, особено български език. Инспекторите от областната инспекция често наричаха нашите литератори тежката артилерия на Руската гимназия. Второ, ние бяхме млад колектив. Някои от нас бяха просто начинаещи в професията на учители, но бързо израснахме. Станахме добри преподаватели и отлични педагози. Защото, и това е трето, нашите ученици бяха много амбициозни, ученолюбиви и взискателни. За нас, учителите, всеки учебен час беше изпит и ние се борихме да го вземем с успех. По това време в училището започва интензивното изучаване на английски език. Един от най-добрите преподаватели е самата Христина Станева. Под нейно ръководство група ученици посещават Великобритания. В 1982 година гимназията става училище на колела. Сградата в квартал Лозенец е предоставена на Висшия медицински институт. 2 години училището съжителства с 6-то основно, а през 1984 година се премества в сградата на първа прогимназия. 1986 година 4-то преселение е в сградата на улица Цар Иван Шишман. Започва усилена работа по поредното преместване с мисълта то да е последно. Чакането се е струвало. Това е най-добрата за училище сграда в града. Руската гимназия ще я споделя с Френската езикова гимназия. Ентусиазмът е голям, надеждите също. И независимо от трудностите, училището продължава да се развива. През учебната 1983-84 година то отваря врати за първите първокласници. Руската гимназия става ЕСПО с прием от първи клас. Интересът е огромен. Като признание за постигнато, Христина Станева е наградена с орден Кирил и Методий първа степен и награда Анастасия Тоша. Училището продължава да се развива и запазва своята идентичност. Но животът на едно училище, това са хората. Отваряме албума на спомените, разглеждаме черно-белите снимки от миналото. Глеждаме се в очите на тези момчета и момичета и се опитваме да разберем на какво са се радвали, какви са били тревогите и копнежите им. Пред нас оживяват училищните празници, театърът на руски език, часовете по практика, военното обучение, бригадите,
Животът в училище е толкова разнообразен, понякога сериозен, строг, но може да бъде приятелски усмихнат, празничен и никога скучен. Порасналите вече ученици разказват с носталгия своите истории. Много емоции имаше в училището. Тогава имаше ученически комитет, както сега ученически съвет. Аз имах отговорността да бъда негов секретар. И винаги ние сме организирали за всеки празник разнообразни тържества, мероприятия за нашите съученици. Тъй като бяхме женска гимназия, сключвахме шефства с техникумите. И за всеки празник си правихме забави, преведено на днешен език, дискотеки. Никога няма да забравя ученическите бригади. Не сме ги приемали с тежест. Напротив, изпращаха ни по селата, сами, далеч от дома, от строгия режим, който ни се налагаше. Тези бригади ни доближиха до природата и не само ни научиха на труд, но ние ще ги запомним с незабравимите мигове на песни, свирени на китара, танци, смях, нещо, което сега го няма. Времето, в което учихме в Руска езикова гимназия Максим Горки, наистина беше далечно, но имаше много хубави моменти. Никога няма да забравим летните бригади, които, макар че ни ощетяваха от към лятна ваканция, и позволяваха да бъдем много време заедно. Ние живеехме много задружно заедно, много обичахме своето училище и прекарвахме голяма част от времето си в училището. С какво се различаваме? Разбира се, че трябва да се различаваме. Всяко поколение живее с времето, с това, което то учи в годините. Нашето поколение живееше и учеше в друго време. Сега децата са много по-информирани, учениците са много умни. Мога да кажа само, че може би ние малко повече спазвахме правилата. Не казвам, че сегашните ученици не ги спазват, но при нас мерките бяха много строги. Ние имахме вечерен час, ние ходихме с задължителна униформа, ние имахме задължителни прически, които трябваше да спазваме и въобще много неща, които ни ограничаваха. Но въпреки всичко ние успяхме и смятам, че и сегашните ученици, които пък са много информирани, които не могат да си представят живота без мобилните телефони, без компютрите, без интернет и въобще без технологиите, също ще успеят и след 50 години, може би, те ще разказват също като нас за тяхното поколение и за времето, в което са живели. В 1986 година Христина Станева се оттегля. За директор е назначена Цветана Марчева. В 1988 година ЕСПО Максим Горки се преименува в СОУ с изучаване на чужди езици. За това време в спомените си ни връща Цветана Марчева. Авторитетът на училището, който поех през учебната 86-87 година, беше неоспорим и забележителен. За своите забележителни успехи, за участието, многобройните участия на нашите ученици в републиканските, в окръжните олимпиади, за цялостната си дейност училището беше наградено с орден Кирил и Методий. В края на 80-те и началото на 90-те години започнаха големите промени в обществено-политическия и икономически живот в цялата страна. Тъй наречения преход, който продължава вече 22 години. Стана доста трудно за всички. Трудно беше и за нашето училище. Имаше реална опасност от неговото закриване. Имахме дълги разговори и обяснения, многобройни интервюта по радиото и пресата. Предстоеше да се извърши огромна работа, свързана с материалната база и осигуряване на кадровия потенциал. Освен това, ние нямахме възможности за провеждане на приемните изпити, тъй като времето беше само 3 седмици. Уведомителното писмо от Министерството, че ще ни закриват, че има реална опасност да ни закрият, дойде в края на учебната година. Това
никога няма да го забравя нито моите колеги, нито тогавашните ученици. Трябваше да се започне бърза, много интензивна работа, затова ни помогнаха родители, общественост, Общинския съвет и нашият учителски колектив. От първият до последният учител. Всички се включиха в тази работа. Затова училището ни е много мило, защото то е силно. СОУ Максим Горки оцелява и продължава напред. То търси пътища за по-нататъчното си утвърждаване. През 1994 година директорския пост е зает от Веселина Чакалова. Следващата учебна година се въвежда интензивното изучаване на испански и руски език. Френският започва да се изучава като втори чужд. По-важните неща в историята на училището са рано чуждоезиковото, и то твърде благоприятно рано чуждоезиково обучение, въвеждането на интензивна форма на обучение на руски и испански език през 1995 учебна и 1996. Онези контакти и връзки с Корпуса на мира, посолството на Русия, посолството на Кралство Испания. Онези срещи, осъществени с негово превъзходителство, посланникът на Кралство Испания Хосе Кодерк и посланника на Федерация Русия Титов. И може би всичко това, което трябва да обвържем в историята на училището с мисията на учителите. Преди всичко да съдействат за изграждането на самосъзнание, за национална идентичност, за приобщаване към европейските ценности и една изключителна междукултурна форма на общуване, която да отваря вратите на нашите ученици. Новият век поставя училището пред нови изпитания. В септември 2001 година Хей затваря сградата на училището за ремонт. Останало без дом, СОУ Максим Горки е разделено на две. Първи до 7 клас, сградата на 7 основно училище, а от 8 до 12 клас, гимназия Христо Ботев. През 2002 година е назначен нов директор – Мариана Пенчева. От есента на 2004 година училището се връща в отремонтираната сграда, но му е отреден само първия етаж. Място крайно недостатъчно за всичките му ученици. Докато дели сградата с Румен Ролан, училището е подложено на обществен натиск. Водят се разгорещени спорове, коя трябва да бъде неговата сграда, а учениците се делят на 3 смени, за да могат да се сместят. С малко въображение портиерната е превърната в учителска стая, а за класни стаи се ползват помещения към плувния басейн, оръжеен магазин, библиотеката, бюфетът, дирекцията, а цели випуски учат във вечерната гимназия и обсерваторията. Мрачните прогнози, че без сграда предстои закриването на училището, са отново на дневен ред и учителите излизат на стачка. Но всяка история има две страни. Абсурдната ситуация създава незабравими спомени, многобройни истории, които ще се разказват дълго време. Сплотява учители и ученици. Цената на много спорове, трудни диалози и 3-седмична учителска стачка, целта е постигната. През 2005 година училището ни най-после намира свой дом. Това е същата онази сграда на улица Сава Силов 69, от която преди близо половин век започва неговия път. Ето как изглеждаше тази сграда при нанасянето ни.
А ето как изглеждаше само след няколко месеца. През тези нелеки години СОУ Максим Горки продължава да жъне успехи. През 2002 година училището е включено в споразумение за образователен обмен между правителствата на Република България и Кралство Испания. На вечерието на 24 май 2003 година то става лауреат на наградата на община Стара Загора Анастасия Тошева. Печели 2 международни награди за ученическия театър на испански език през 2003 година в Полша и 2005 година в Словакия. Традиционните връзки с Русия продължават и днес. Подновяват се контактите с 132 СОУ в град Самара. Аз съм една от щастливките, успяла да се възползва от сътрудничеството между СОУ Максим Горки и Държавния институт по руски език Александър Сергеевич Пушкин в Москва. Тази програма стартира през 2008 година и включва провеждане на курсове по руски език. Всяка година ученици от нашето училище отиват в института. Благодарение на това сътрудничество ние имаме възможността да посетим Москва, да разгледаме забележителностите и да се докоснем до руската култура. Нашето училище поддържа дългогодишни приятелски взаимоотношения с 132 СОУ в град Самара. Всяка година нашите ученици посещават славянските четения там и ученици от град Самара посещават нашия град. Така училището ни дава възможност за международни контакти, най-вече с Русия. Традиционно е участието на нашите ученици в фестивала на театрите на испански език. В училище всичко свързано с испански език ми допада. Имах възможността 2 години подред да се занимавам с нещо, което наистина харесвам, именно испанския театър. Заедно с испанските преподаватели подготвяхме постановката. Печелили сме много награди сега, но не това всъщност е най-важното, а именно времето, което сме отделили, усилията, които сме положили и тръпката, която сме изпитали от факта, че сме успели да създадем нещо, което се е харесало на много други хора. И искрено съм благодарна на училището, че ме даде тази възможност за изява и да мога по този начин да намеря приятели с общи интереси. И днес възпитаниците на СОУ Максим Горки заемат призови места в областни, национални и международни кръгове на олимпиади по езици, ученически конкурси и състезания. Включват се в национални и европейски проекти и намират възможност за изява и себеутвърждаване. В изучаването на руски език СОУ Максим Горки има големи традиции и успехи. На нас като ученици ни се предоставя голяма възможност за участие в различни конкурси и проекти и така по интересен начин се запознаваме с руската култура и обичаи. На нас изучаването ни помага за поддържане на връзка с приятели от Русия и за нас беше голямо удоволствие да посрещаме групи ученици от руски училища. От 3 години училището ни участва в националния проект на Министерството. С допълнителни занятия ни подготвят за участие в олимпиади. Така миналата година ученик завършил нашето училище Милчо Иванов взе първо място на областния кръг в Националната олимпиада по руски език и нашата група продължава подготовката си за олимпиади. Надяваме се тази година също успехите да са ни достойни. И още един значим успех през юбилейната година, председателят на ученическия съвет Калина Петкова бе избрана за кмет на Млада Загора. В средно общо образователно училище Максим Горки уча вече 5-та година и съм председател на ученическия съвет. Според мен ученическия съвет взема важна роля в живота на училището. Чрез него се осъществява комуникацията между ученици и учители по важни за учениците въпроси. За 5 години тук имам възможност да участвам в много проекти, да се запозная с нови хора, да създам нови приятелства. А тази година моите съученици ми гласуваха доверие да бъда техният кандидат в изборите за кмет на Млада Загора.
Гордея се, че спечелих изборите не само защото предизборната кампания беше много тежка, а и защото успях достойно да представя своето училище. Това са днешните възпитаници на СОУ Максим Горки. Участници в спортни състезания, национални и европейски проекти, търсещи изява и себеутвърждаване. Каква е мисията на училището ни днес? С този въпрос се обръщаме към госпожа Мариана Пенчева, директор на училището. Днес училището ни е съхранило традициите на руската езикова гимназия, но ги е развило. Сега ние сме училище, което учи деца от 7 до 19 годишна възраст. Едно училище, което е насочено с поглед към европейските перспективи, защото в тези години не само България, но в частност и нашето училище влезе в Европейския съюз със своите международни контакти, със своите участия, познанства, приятелства с народите от цяла Европа. И смятам, че мисията на нашето училище не е утвърждаване. То за 50 години се е утвърдило. Нашата съвременна мисия е просперитета му. Нашата съвременна мисия е неговия полет нагоре към нови висоти в европейски и световни мащаби. Разказахме ви историята на нашето училище, на всички вас, които сте били и сте нейни герои през годините. Под училищното знаме се сменят поколения. Всеки един от нас поема своя път. Но ние знаем, че винаги ще пазим в сърцата си спомена за ученическите години, за учителите, подали ни ръка, за да започнем изкачването на своя първи Еверест. Руската гимназия вече 50 години върви уверено напред. Училището отново ще изпраща и ще посреща своите ученици, защото децата всяка сутрин тръгват към училище, за да не угасва онази искра, която ги кара да питат, да търсят, да знаят. И така ще бъде винаги. И днес ние, възпитаниците на СОУ Максим Горки, можем с гордост да кажем: честит празник, мило училище!